Здравейте, уважаеми зрители, добре дошли в днешния запис от студиото. Смятам да ви занимавя с нещо, което съм правил десетки пъти, което не съм имал възможност да покажа сега и което много искам да ви покажа. А именно как се привежда в чистота една подобна находка от мазе, пълна с прах от всякъде и така нататък. Вече малко я поизбърсах с мокра кърпичка, но мократа кърпичка няма да е достатъчна. Ключа към почистването на тая пластмаса, релефна пластмаса, ето тази електрическа четка. И малко сапун. Пака ще го махна, ще го почисти отделно, той е счупен и без това трябва да направя няколко поправки по него, за да пасне на място. Накрая ще избърши и ще събере пяната с мокра кърпичка. Искам още малко вода тук. Да стане пяна. Тези части по принцип се чистят доста трудно, дори да се изчистят, пак не могат да се лъсват като чисто нови. Много прах се събира, много са податливи на трайно замърсяване, но смятам, че вече постигнах един доста добър ефект тук. Има ли нещо чисто относително останало в тази мокра кърпичка, с която да забърша пяната, за да остава мръсотия, пък и вие да видите за какво става въпрос. Така. Ето тук има малко трайно замърсяване, което ще остане, но вижте как светна. Просто погледнете как светна пластмасата. Съвсем друго нещо. Като се изчисти с такава четка. Клавишите също се чистят със същата четка. Използваме сапуна. Пак. Така. Интервала ще го повдигам отдолу, ето така. Трябва да си купя и сухи салфетки, но и това ще стане. Нека сега да продължим тук с операцията. Така. Shift и Shift лока. Тях добре. И останалите клавиши трябва да се подпира клавиатурата горе. Самите ramена на буквите. Смятам, че с този първи ред нещата се получиха доста добре. Но ще смина кърпичката, тази вече е твърде мръсна. Така. Изваждаме нова кърпичка. И обираме пяната с нея. Колкото може да обереме да е, то тя създава много пяна. Така че, да, ще ми трябват сухи салфетки със сигурност. Но нещата са значително по-добре от това, което бяха, със сигурност. При всички случаи. Така. Добре, продължаваме с втория ред. Малко нов сапун. Този го поизмих вече.
достига пяна, малко повече вода. Крайния клавиш с скобите, с озоблените скоби се натиска най-рядко, затова обикновено е най-мръсен. Също както и този тук с плюс и точката и запетая, това са клавишите, които се използват най-рядко. Двата крайни. Ето ги. Те винаги са най-мръсни. Добре. Продължаваме със следващия ред. Но ще сложим и нов сапун. Също при това малко ще измече. Така. Както казах, това е Daro 20 от второто поколение. Буквата обратното е тук долу, а F-то е тук горе. Тоест, чакайте малко. Да, принципно F трябва да е тук долу, не тук трябва да е запетаят. При другата ми Daro 20, която от второто поколение е с стандартния български стандарт, при който цифрите са под Shift. F-то е тук долу. Запетаята е тук горе, но тази е наопак и тази е със стария стандарт, което ми е малко странно. Принципно второто поколение на Daro 20 е Robotron 20 и Robotron 24, както и Robotron 202, електрическата Robotron 202 са по актуалния български стандарт, при който запетаята е тук горе, F-то е тук долу. Но по-старите Optimi са с този стандарт, който е тук. Ще моля да започна четвъртия ред без да правя пауза. Айде ще се опитам. Мисля, че ще ми стигне сапун. Мисля, че не. Трябва му нов сапун. Айде да посъберем малко тая мръсна пяна. Има и много чиста пяна тук. Таблаците и двойен интервал. Тук е мръсно и ме дразни, също много силно ме дразни. Вижте, каква мръсна мърлева следа остана. Вижте сега колко е чисто. Съвсем друго е. Таблаците си работят нормално, това е добре. Взеха вчера. Никога не пропускам да си купя някоя Optima, която да възстановя. Обожавам такива находки от мазет. Просто ги обожавам. Ами добре, мисля, че с клавиатурата сме готови. Има още ресурс тази кърпичка, възнамерявам да я използвам докато все още има. Да зачистя каретата с нея. Тук има страшно много мръсотия. Прах.
Тази страна е малко по-чиста. Щеката. Ролките. Те се движат под самата хартия, трябва да са чисти. Тази е малко деформирана, но все още е годна. Така, следващото, тук пружината е скъсана, липсва. Често срещана повреда. Така, дигаме тази козирка и започваме с валяк. Бавно, леко и методично. Искам всеки сантиметър от валяка да е почистен. Не, само мръсотията има и много гума, която остава от самия валяк, така че това е нормално да бъде толкова черно. Тази кърпичка напълно приключи, време да я сменя, остава само мръсотия от нея. А не би трябвало да е така, както се казва. Трябва да остава чисто. Така, добре. Малко е щупена ръкохватката, тук отдясно, но все още работи. Навсякъде, където се докосва, всички клавиши, бутони, абсолютно всичко трябва да бъде обстойно изчистено. Ще се обърна така, че да ми е по-удобно. Ще зачистя включително и тук отдолу, където се вижда само когато каретата е максимално наляво, но все пак дразнят ме тези мръсоти и този прах, така че ще го зачистя в подробности. Така. Така. Подравнителите, прашни, много прашни, всичко е прашно горе. Този панел вади ли се безпрепятствено? Ако мога да го изчистя отделно, май няма да го извадя така лесно. Ще се опитам да го изчистя, като все още е на машината. Пластмаса ще изчистя с четката. Доста е мръсна. Проблема на тази пластмаса, ефурската пластмаса, е, че много се захабява. И много задържа прах, понеже няма никакво кланцирано покритие.
Незабавно избърсване, има страшно много мърсотия, която ще остане и ако няма избършване веднага, ще бъде на празно това, което сме правили. Трябва суха кърпичка, но за съжаление няма в момента. Тук има една табела. Табела, която сочи, че тази машина е била някъде в предприятие. И има много подобни опини. Били са навсякъде. Абсолютно навсякъде. И затова все още са толкова много, затова все още толкова лесно ги намирам. Всеки месец имам поне по 2 подобни, които се продават. Ако не и повече. Айде да сбършим и тялото вече. Време му е, така. Интересно при тази машина, която я изпробвах вчера без хартия, е, че ролката е напълно изправна. Не само, че е напълно изправна, ами е доста нова. Което е странно, в смисъл, очаква се поне да е изсъхнала, но тя дори не е изсъхнала. Въпреки, че това е стара българска ролка от едно време, която е на поне 20, най-вероятно много повече от 20 години, но въпреки това е в идеално състояние и си пише. Не би била просто прекрасна. Така, тук ми е малко трудно, защото не виждам. Малко насляпо е това чистене от тази страна. И с лява ръка. Неудобно е. Така, тук все още има много какво да се направи. Ето го и серийния номер. G69856. Така, тук ми е по-лесно с тясната ръка. Тук долу да... Ето, минах с четката също. Така, ами машината е готова. Самата машина е готова и е прекрасна. Виждате как светне. Разликата е очевидна. Добре. Този капак е бил горял. Има малки щети по него. Айде да се вземем и с него. Той е щупен. Виждате, че щипките му са щупени. Едната е щупена по един начин, другата по друг начин. Другата си е тука, де факто, но това нещо не може да се залепи. Ще ви покажа. Сега ще ви покажа на
първата ми Dado 20 второ поколение, как реших този проблем? При нея имаше същото щупване. Даже не само това, при нея бяха налични и трите щупвания. По абсолютно същия начин. Първо, тук виждаме, че е спукан капака, даже огънат. Вие видяхте как беше огънат капака. Това ще трябва да го изправя някакси. Единствено, второ, вижте, абсолютно еднакви щупвания. Абсолютно еднакви щупвания. Направо не мога да повярвам. От тази страна, от лявата страна на капака, щупването на държача е по един и същ начин. Тук отпред всички щифтове са щупени, само средния стои. Виждате ли? И на двата капака. От тази страна, ето виждате. Виждате ли? Виждате ли? Абсолютно идентично щупване. Начинът, по който съм разрешил проблема тук е с парчета от колан. Парчета от колан и двойно залепваща лепенка. Сега ще видим на тази машина дали пасва по начин, по който пасва на другата. Да, трябва да се премахнат тези тук. Захващачите за пружините, иначе ще пасне идеално. Просто няма отверка тук в момента в мен. Трябва да направя така и с мръсния капак. Да гласне и да стане хубав. Мисля, че трябва да преместя машината. Така. Пода ще го забърша накрая. Сега да се заемаме с капак. За него ще му трябва повече вода. Хубаво е да се намокри самия капак. Не е хубаво да бъде сух. Така. Добре. Нека да започнем четкането тогава. Така, да го нагласим удобно. Мисля, че това е добре. Коя е най-чистата кърпичка? Просто искам да отнема пяната да видя какъв е резултат. Резултатът е просто прекрасен. Резултатът е просто прекрасен. За съжаление, този капак е доста по-наранен, отколкото онзи капак. Трябва доста да го подсиля тук по отслабене. Трябва да го поизправя, да го залепя хубаво. Нуждае се от грижа. Нека да продължим с горната страна. И внимателно да не щупим капака, защото иначе машината остава без капак. На практика за Dado 20 единствено капак е този, който каза, че това е Dado 20.
страниците. Така. Мисля, че най-добре би било, ако го измия с течаща вода. Тук нямам течаща вода, така че ще отида да го направя, след като отново ще ви го представя вече в финален завършен вид. И така, подът е изчистен, машината е върната на мястото си, погледнете колко добре изглежда капака, скоро ще изсъхне. За момента няма да го реновирам. Единственото, което искам, да, ще си го отнеса вкъщи и ще го оправя. За момента само искам да ви покажа как изглежда машината след ревизията, а тя изглежда просто прекрасно. Това е следващия проблем, с който ще се взема. За него си имаме инструмент. Доброто старо ВД. Така. Единицата ще засяда, двойката, четвърката ще засяда още малко. Има много мръсотия, трябва време да подейства, има и прах. В всеки случай по-голямата част от буквите бих казал, че вече се движат. Трябва да има раздвижване. Раздвижването става така. Хващате 3 и ги движите заедно. 2 или 3. Така. Какво виждам тук? Тук има някакви преплетени връзки. Кои са? Е и И кратко. Това е И краткото. Това е ето. Не, те не са проблем. Така. Не е по толкова много, от най-много 3-4. Всичко е наред. Отлична е машината. Прекрасна придобивка, поредната спасена Optima от дълбоко изоставяне някъде по мазетата. Много обичам така. Ами хора, това ще бъде за момента. Следващия път очаквайте вече да попиша на нея. Не знам кога ще бъде точно този следващ път, но ще се постаря да бъде скоро. Имам доста Optima, които никога не съм писал. Никога не съм показал в канала, че съм писал. Иначе съм писал на тях. Имам няколко два още Robotron 20, на които въобще не съм писал в канала, освен този, на който представих в началото на годината. Имам един Robotron 24 в прекрасно състояние като нов. Също така един от Robotron 20, за които споменах току-що, и той е в прекрасно състояние като нов, него оставих в апартамент, той ще ми е там за бижу. Имам една Daro Optima M16, на която не съм писал също, включително и тази не съм писал на нея. Daro 20 имам
две Optima M16, на които не съм писал въобще. Много неща има, които бих искал да ви представя и със сигурност ще ви ги представя в скоро време, но за момента ви благодаря за вниманието, надявам се, че това видео ви хареса и ще се видим отново следващия път.